Здравейте, приятели! Вие гледате Фолклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. Днешния брой на предаването буквално ще се оближем пръстите, защото акцентът ще бъдат десертите. И старите от миналото, и тези от по-ново време. За да изпълним идеята, подготвихме за излъчване цяла поредица от рецепти, една от друга по-изкушаващи. Ако сте любители на сладките изкушения, пригответе си лист и химикал и си записвайте още от началото продуктите и начините на приготвяне на десертите. Това е, което мога да ви посъветвам. Към казаното до тук ще добавя и обещанието, че и този път песни и танци ще има, при това в прилично количество. И така, както се вижда, и това издание на Фолклорна трапеза обещава да бъде интересно. Останете с нас! За начало започваме с хубава песен от сърце. Тази хубава песен следва да видим първата рецепта за днес. Започваме с маджун халва, един от старите български десерти, чиято рецепта екипът ни успя да заснеме в град Бяла. В главната роля е госпожа Евдокия Дилянова, истински извор на знания за традициите. Вижте и чуйте! Този десерт се състои от маджуни едно време, но за сега няма маджуни. Ще сложим захар и мед. И малко и на лъжица две какао, за да доби цвета на мажунената халва. Запържваме брашното. Така може да работите, да. Докато обяснаваме. Запържваме брашното, което сме загряли олио. И бъркаме, за да се запържи. Ще има за цялата рота. Какви поводи правите тази халва тук? Или се е правила в миналото? Тази халва се прави и сега хората си я правят, защото е вкусна и не е скъпа. Прави се за годежи, за сватби, за кръщенията се е правило и най-вече за празници, независимо какви са, като десерт. Докато се изпържи брашното, слагаме захарта в вода. Слагаме и две лъжици какао, за да стане да прилича на мажунена халва. Водата трябва да кажем, че е сгущена. Водата трябва да заври. Да. Слагаме вода. И мед. Една чаша. Брашното трябва да се изпържи. За него обаче трябва да се внимава.
трябва да се изпържи така, че като вземеш в лъжицата, да продължава да ври в лъжицата. Да е хубаво изпържено. И след това, когато е готов сиропа вече, с него, след изпържването, ще видите как ще стане цялата работа. Бързо и нескъпо десерт. Казвате, че сега няма маджун, затова заменяте с захар и какао, но преди каква е била технологията за добиване на маджун и помните ли тези времена? Да, помня ги, защото съм ги правила. Прави се маджуна от цвекло, сладко цвекло, което се нарязва, прицедява се, хубаво взема се сока от цвеклото и се вари до сгъстяване да стане гъст сироп. Или захарна тръстика. Също едно време имаше такива машини, които го цедяха. И от сиропа слага се в големи тави, припенва се и се сгъстява също като капниш, да не се разлива самия маджун. Какво количество са си приготвили такъв маджун домакинствата? Те са си приготвили в големи делви. И така са го съхранявали? Те се съхранява в тия пръстените делви. След като се съхрани, вече хлюпва се, слага се на студено и си го ползват при нужди. Прави се от него от сладка, прави качамака, ред сладка. Прави с мажун, пак се яде. И много-много яденета. Какво е сладка? И се правят и торти с мажун и царевично брашно, защото на времето бяха гладни години, 46-7 година бяха гладни години и правяхме торти от царевично брашно. Тя беше станала, което децата сме си закусвали с това. И много работи могат да се приготвят с мажуна. А сладката какво е? Сладката е, точат са листи за баница домашно, пикат са отгоре на печката или на сач. Не знам дали ще разберат какво значи сач. Тя е една ламарина, така леко овганата. На нея се изпичат, да не се пригорят и след като се изпекат, изсушава се това нещо, натрушава се, на отгоре се слагат чукани орехи, орехи очистени и чукани. Заварява се по същия начин мажуна с вода и мажун и се залива, захлупва се, нито се пече повече, нито нищо. Това е обикновено за всички сватби се слага предварително с ракията. Първо изядат сладката и тогава им слагат вече яденето. Много интересно, наистина. Журно. Големи сватби ли сте правили тук? Сватбите бяха големи и като моята сватба започна от сряда, завършва в сряда. И така, докъде стигнахме с рецептата? Сега се пържи брашното. Още малко да се опържи. Ето сега, като вземи да ври в лъжицата, значи е готово. Виж ли как започва да прави котлачета? А в тази халва добавят ли си, да кажем, ядки или стафиди или нещо друго? Ами някои добавят, но то на времето беше сурмашлък, къде толкова с работа. Сега представяме автентичния вид на рецептата и нищо няма да добавите. Няма да добавяме нищо. Еми правим я така, както и на време са я правили. Ето виж как се промени вида на брашното. Не е казахте, че се е поднасяла на такива семейни големи събития, да, и като на сватба. Кога? По кое време на сватбата се дава халвата? Ами когато се слага трапезата, слага се първо халвата. На времето така би. Десерта го слагат най-напред, след това и вече. Даже и баниците са слагали първо. А сега имаме го за десерт и като се наедат кой е ял, кой не ял, който иска яде, който не е. А тогава се задължително да опитат. Сега вече ще преминем по същинската част на готовата халва, да им как ще я направим. Добавя се постепенно, а не изведнъж. Не изведнъж. Има ли място, на което може да се объркат нещата в тази рецепта? Няма място, няма къде да се сбърка. Трябва, като се направи, тигана да е чист. Да се отлепва от стените. От стените. Ето, виждаш? Да, получава се.
тогава е сполучлива хълвата. Е, така, такъв е вида на мажунената хълва. Колко време може да се съхранява тази хълва, да престои? Два, тя няма какво да се развали в нея. В холодилника 2-3 дена може да стои. Тъй. Сега следва разсипването. Разсипването става на лъжички. Вероятно, трябва да се изчака да е истини, тогава се консумира. Ами, някои нямат търпение, не чакат много да истини. Наистина, бързо става. Бързо и не е толкова... Икономична рецепта. Аз съм по икономичните манджи. Готови ли сме? Готови сме. Благодаря много за тази рецепта. Изключително ми беше интересно всичко, което и показахте, и разказахте днес в фолклорна трапеза. Бъдете жива и здрава още и много да години. Живи. Пазете и разказвайте традициите на по-младите. Ми, аз ви казвам, стига да има кой да ги поеми от нас. С това, уважаеми зрители, фолклорна трапеза приключва, но само за днес. Бъдете наши зрители и следващата седмица, когато серията от ястия тук от град Бяла ще продължи. Маджун халва. Необходими продукти. Брашно 3 супени лъжици. Олио 1 чайна чаша. За сиропа. Мед 1 чайна чаша. Захар 1 чайна чаша. Вода 500 мл. За днес ви обещахме поредица от рецепти на десерти, които нашият екип е заснел в различни райони на България. След като видяхме как се прави халва в Русенско, сега е време да научим рецептата и на един десерт, който признавам има леко странно наименование – крем пита. Правят го в село Асеновци, което се намира съвсем близо до град Левски. Крем пита пред камерата на фолклорна трапеза ще приготви от А до Я госпожа Митка Стефанова. Казвам се Митка Стефанова, ще ви приготвя крем пита. Казва десерта. На първия етап само натрушавам курите и ги слагам в тавата. Хубаво ги натрушавам. За първия етап необходими са 250 грама кури. Натрушавам ги в тавата да са поизпръхнали малко и след това слагам половин кутийка маргарин. 125 грама. Маргарина е така се наслагва над всичките кури. Тавата трябва да е суха, така? Да, да, суха тавата. Няма олио, няма нищо. Само маргарина се слага и се слага във фурната да се запече, да станат розови. В предварително загрята фурна? Да, да, предварително. На колко градуса? И аз на 300 градуса си. За колко време, да кажем? 10 минути, 15, най-много. То колко им трябва на курите сам да... А после има втори и трети етап на десерта. След като изтини, се прави крем. Млечен крем с жълтъците, брашно и мляко. Прясно мляко и захар. И се прави млечен крем. И като изтинат курите, се излива отгоре върху курите се излива крема и като изтини крема, третия етап вече се разбиват белтъците с две лъжици пудра захар и се нанасят отгоре върху крема и се слага отгоре във фурната, белтъците да станат розови. И това е приготвянето на десерта. От кого си научила приготвянето на този десерт? Еми, този десерт и на приятелка преди много години си прави честит дом и ни почерпи с него. И на мен ми хареса и си го правя винаги вкъщи, гости, когато имам и децата, много го харесват. И винаги си правя по две тави. И на кура 500 грама, си я деля за две тави
винаги си го правя. Само с готови кори ли става, да, или може? Еми само с такива съм го правила. Аз не знам да точа. Не съм от той поколение, дето да знае да точи. И с готови кори. Какви други десерти правиш? Еми, правя си рула. Торта, месена справя, друга справя с карамелизирана захар. А кои ястия са твоята стихия? Основните или десертите? Ами, от всичките по-малко. И супички правя. Децата те много обичат. Винаги, когато си дойдат, винаги имам някаква супа. Тук е традиционна супа при зимата, куркудяна от зелева чурба с свинско месце. Много я харесват и нея децата. Тя си традиционна тук за този край. И други зеленчукови, пилешки, каквато. А от летните гозби нещо да ни кажеш по-интересно? Летните най-много чушки. Миш-маш, чушча на манджани. Така я наричам. Може само с доматен сос, може с яйца и с сирени. Каквото има в градината. Да, каквото има. И супата. Зеленчукова, всичко. Зелен боб, грах, бъкла, картофи, всичко слагам вътре. Каквото има в градината. На село си произвеждаме от всичкото. Малко. Какви консерви за зимата приготвяш? Като сме почнали така в градината, каквото и ми се приготвя, нека да кажем и... Зелен боб в буркани, чушки печени, син домат пържен с чушки, смесен с оцет, с чесън, пържен домата, чушките печени, редът са ред, чушки ред, син домат, други само син домат, печен, тъй на малки парченца на купчета. Пече се във фурната, после слага в оцет, захар и сол маринада. И после слага чесънчи, слага се в бурканици, залива с маринадата, де е останала. Защото докато се пече едната тава, опечения стои в маринадата. Вада тост маринадата, слагам другата тава вътре, стои докато другата се пече и после буркани, чесънче се слага, юрдийка, морковки. Каквото ядат децата, това приготвяме. Лютяничка, като готова манджа, домата се сварява и нарязани печени чушки. И от колко време си в групата? От кога пееш? Ами аз пея от 4-5 години, защото работя. Бях на работа в кметството, съм работила 34 години. И отначало те ме каниха, ама после кмета ми разреши да идвам на репетициите. Сега вече съм пенсионерка, си идвам спокойно. Защо? Как се чувстваш в група? Еми, добре се чувствам. Помагаме си, който каквото може. Когато имате празници, някакви общи, как ги празнувате в групата? Еми, тук се събираме, поръчваме си ядени, музика. Сега го слагам във фурната. Каква е неговата цел? Да се разтопи и да го... Да, и да се запечат. Корите да станат розови отгоре и ги изваждам и после обясних, нали, кремчето ще направя и най-накрая белтъците. Първи етап от приготвянето на десерта от нашите любезни домакини в село Асеновци вече е готов. Сега пристъпваме към следващия етап. Какво правим? Един литър мляко, половината го наливам в тенжерката.
Половината го оставям. Сега в тенджерката ще сложа 10 лъжици захар на млякото. А в останалото мляко ще сложа жълтъците от яйцата, а белтъците ще ги сложа в този съд. Те ще бъдат за третия етап. Вече сме ги поставили в млякото. Какво в млякото сега слагам и 6 пълни свръх брашно. 6 лъжици. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И сега това ще го разбие, ще го прицеда с цетката и слагам млякото и като заври млякото и захарта, и сипвам тая смес, и като заври, я изливам и върху курите. И отново слагаме да се пече? Не, не се пече. Оставяме го да изтини, и след това разбиваме белтъците с 2 лъжици пудра захар, и ги нанасяме като изтини крема отгоре върху крема, и го слагаме във фурната отгоре, само отгоре, да станат розови, и това е десерт. Добре, да видим какво ще се получи. Ще видим. Когато се налее сместа, трябва непрекъснато да, да се бърка. Да, ни за... пак залепва малко, ама нали, ако се остави, много ще загори и ще мирише на загорял. Колкото и да бъркаш, все малко залепва. Вече предстои най-важното. Да налеем сместа към млякото. Заврялото мляко. Жълти яйца. Ами защото са домашни. И
сега ще бъркам пак, докато заври то. Да. Трябва да се сгъсти. Да, стане кремче. А то, щом бъкни, значи се изгъстил вече. Често ли си го правите този десерт? Да, даже миналия ден правих пак една тава. По принцип правя по две. Защото и на кура по 250 грама, 500 грама. Едната им слагам, едната за вкъщи им пращам. Вече завря? Да, вече завря. Сега ще го нанесем върху изпечените кури и ще го ставим да изстине. Хубаво го растиламе върху курите и да стане. Сега се оставя да изстини. И през това време се разбиват белтъците и се нанасят върху крема отгоре. И се слага да се запече. Отгоре може да поръсим върху белтъците, ако искаме някакви ядки. Той вече си лично, който както обича. Специално аз не съм слагала. Вече пристъпваме към финалния етап от приготвянето на вкусния десерт. Последния етап. Белтъците се разбиват с две лъжици пудра захар. Разбиваме ги, за да станат на сняг. На сняг, да. Вече е гъсто, достатъчно. Се изглади. Сега го слагам във фурната. Само отгоре да е включа на фурната и на дигнат решетката на фурната. Само отгоре да стане розово. На колко градуса? На 300, както си пича. Не сменям градусите. Само, че е включена само отгоре фурната. Ами добре, нека тогава да го запечем и да видим крайния резултат. Айде! Десерта крем-пита вече е готов, опечен, изглежда много добре. И сега остава да го отделим от тавата и да сложим в чиниика. Приключваме с представянето на десерта крем-пита. С какво може да си го хапнем? С каква напитка? То си е десерт. С безалкохолно. Някой може да обича и с свинци да си го хапне. Моя дядо предпочита свинци. Може и с биричка, с което да е. Важното да е сладко. Да, но по-хубаво да изстини, даже да престои малко, че да поемат курите крема. Благодарим много за интересната рецепта.
След малко ще видите изписани на нашия екран продуктите, от които се приготвя. Кремпита. Необходими продукти. Кори за баница 250 грама. Краве масло или маргарин 60-70 грама. Прясно краве мляко 1 литър. Захар 12 супени лъжици. Брашно 6 супени лъжици. Яйца 6 броя. До тук в фолклорна трапеза видяхме как в град Бяла правят халва, а в село Асеновци десерта кремпита. Сега продължаваме напред с нещо също толкова любопитно. Следва да видите рецептата на варена тиква с сушени плодове. Или това е така наречения комбаста. Ще го приготви Марийка Златева от Козаревец. Ще направим тиква, варена тиква с сушени плодове с сливи и кайсии. Това е интересна рецепта, тя си тук от Козаревец, така ли? Козаревска рецепта и ние я наричаме кумбаста. По нашему Козаревску кумбаста. Има интересно наименование, да ни кажеш от каква тиква се приготвя този десерт? Десерт се приготвя от тиква цигулка, по нашему му викаме цигулка. И взимаме на тиква, средно голяма тиква. Нарязваме, обелваме, измиваме, обелваме, нарязваме на купчета и я слагаме да се вари. Заливаме я с тая цигулка, дето аз съм я приготвила, и заливам с 600 мл вода и сушени сливи 300, около 300 грама. И я слагам да ври и като ври я послаждаме, опитваме я на вкус, послаждаме я. И да ни е сладко. Добре, хайде да покажем как се приготвя. Използва се цигулка, защото тя е по-мека, така ли? Да, по-мека и за сега едно време бабите ни по нивята са сели простите, обикновените тикви, наричахме ги свински тикви. А сега в градините сеяме тия цигулките и те са по-вкусни и по-сладки. И затова вземаме от тия, специално аз имам такава, нямаме от обикновените тикви. И затова вземам и обялвам я, измивам я, обялвам я, нарязвам я на купчета. От кого си научила тази рецепта? Ами,
Майка ми, баба ми, свекърва ми. Често ли си приготвяш? Често си приготвяме. Той е десерт, защото е много сладък. И внуците ми и те я харесват. И сина ми, и снаха ми, всички те вкъщи. Си обичаме тиквата, пък си е и полезна. Какво друго си приготвяш от тиква? Ами, тиквенци. Тиквенци. Иначе печем с ориз, с мляко заливаме. Много такива десерти правим. Но най-ни сладко варена тиква с плодовете. И сега я съм обелила, нарязала и заливам и я варим с сушените плодове. Сега нарязахме тиквата. Наливаме гореща вода, заливаме тиквата. Колко да я покрие? До средата на тенджерката, колко ти тиквата. До средата на тенджерката заливаме с гореща вода, слагаме я да при. Като повари 15 минути, вземам плодовете, сините сливи и кайсиите и ги нарязвам на ситничко. И след това ги слагам в това, в тенджерата. И като поври, поври колко, един час, час и нещо. И 15-20 минути и тиквата е готова. И след това вземам долу-горе половин килограм захар. Захар. И я слагам захарта. И като поври малко да се стопи захарта, я махам от котлона и става много хубава, вкусна и сладка, и да не е сладко. Ни разкажете малко така какво сте запомнили от едно време, как са се сушели плодовете и след това си използвали. Видите, баба вземаше едно сито надупчано и на него слагат това, слагат сливите и с ръка на... търкалят, търкалят така по ситото и те се надупчват и ги застиламе с едни тинзух по-нашему. На времето е било нещо като кинарени платна, по-тъничко, така-така. И с него са заливали, загъвали плодовете, да не ги кацат мухите, да е по-чисто. А сега вече правим компоти, по-рядко сушим. Нямаме тия обичаи да сушим. Рядко вече не сме от по-младия свят, не сме както стария хора. Сега има много, много плодове, пресни и няма нужда от сушение. Тиквата е почти готова и слагаме плодовете. Разбъркваме добре плодовете, навсякъде да има, и по средата, и отгоре да остане завит. Изчакахме плодовете да се сварят и слагаме захарта. Разбъркваме добре, малко от малко, да бутнем да не да залепне отдолу на дъното. И така тиквата е готова и да не е сладко. Студена или топла се консумира? Студена. Тиквата е студена, се консумира и е много сладка. Приятно на вкус. Oh, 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 oh
напреде, тъй са тъче радо. Тъй, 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 дюз, дюз, диви, дюз. Тъй са сучи, тъй са преде, тъй са тъче радо. Заигра се хоро голямо, на кабата мамо край село. На кабата мамо край село, край село, край нашата къща. Край село, край нашата къща, до белата мамо братица. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диви, дюз. Тъй са сучи, тъй са преди, тъй са тъче радо. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диви, дюз. Тъй са сучи, тъй са преди, тъй са тъче радо. Тъчеше, дари, диплеше, шарени пъстри престилки. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диви, дюз. Тъй са сучи, тъй са преди, тъй са тъче радо. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диви, дюз. Тъй са сучи, тъй са преди, тъй са тъче радо. Майки носи колено, а майка и я будеше, дигни се я нощо спиеш. Злат пръстен, други даде злат пръстен, третия не я целуна. Мама си на жени си на Сивана, доведе му Боже, мари Боже отдалече. Мама си на жени си на Сивана, доведе му Боже, мари Боже отдалече. Боже меракчиче, ала чамиче, не мой хляб да меси, мари ни манжа да сготви. Боже меракчиче, ала чамиче, не мой хляб да меси, мари ни манжа да сготви. Прегна Иван сивите волове, ще отиде Иван Маринива да си оре. Че си прегна Иван сивите волове, ще отиде Иван Маринива да си оре. И на Боже дома сляпта му занесе, чака Иван, чака Мари, платне вече мина. Чака Иван, чака, платне вече мина. Слънцето захожда, Мари Боже не дохожда. Излязла е малка мома, горе на нагоре. Среде да набере мома, хитка да си свие. Среде да набере мома, хитка да
кардамоме, дай да та целуна. Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! В преградката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет! Навлизаме в последната четвърт от времето, което имаме за днес. Затова, за да можем да ви покажем и това, което оставихме наистина за десерт, ще се наложи да побързаме. И така, съветвам ви да видите следващото интервю, от което да се запознаете или да си припомните едни от любимите бабини сладки и сладкиши. Ще излъчим откъса от филма ни за петото издание на фолклорния празник Греяна ракия и зелева чорба от старовремската софра. Един от конкурсите, провеждани по време на празника, е конкурсът за най-автентична старовремска софра. Ето как изглеждаше софрата, приготвена от участничките от Ветово.
От старата софрана баба, така сте наименували днес вашата трапеза тук. Любопитна съм да науча какво включва тя, но нека първо да се представите. Ами аз съм от община Вятово, от Вятово съм. Иванка Катева се казвам. Това е софра от сладките на баба. Включва само сладки работи. Всичко изглежда много апетитно, нека да изброите кои са ястия. Ами, това са мидички, направени с свинска маса. Това е баклава, това е автентична, едновремешна халва с... Някои хора я правили с маджун, а тази халва е с мед. Печена тиква, това е... Не е ушав. Кумбастия се казва. С тиква и сушени плодове се сваряват. Това са ореховки направени. Това е торта месена и точена. Месена. В каната, каната е от моята майка от сватбата. 40-та година е каната. Вътре има крушенца. Така се е правило на времето, нямали са компоти, крушенца. И сега някои хора се правят, намерихме. Какво включва това? Значи, това е вода. Едно време ние сме имали специално бури, качи отгоре за дъня, но имаше само отвор малък и там се слагаха круши. Обаче тези дивите круши, кръглите, заливат се с вода и те ферментират. Като се събират на седянка, вадят и пият. Не се е пило тогава много вино и ракия и така. И малко, и като го извадят, я послажда с малко захар или мед, който каквото има. И така се е пило, предели, тъчели. Носията ми е от едно времешна и така. Тук виждам някакви печени плодове. Печени плодове, печени ябълки, пълнени с орехи и, така, и също и сушени. И тези праскови, които помним от детството си. Да, те са от детството. Малко по-късно са, обаче са пак хубави. На моите деца съм правила така. Откъде вземахте рецептите? Или вие си ги знаете? Ги знаем от бабите си, от майките си, да. А защо решихте да е сладка софра? Ами защото миналата година беше Коледа беше, коледна софра. Предната година беше пак нещо автентично, пак стари манджи, нали, гозбите на баба. И сега решихме се да бъдат само сладки. Участвате ли в конкурсите за греяна ракия, за зелева чорба? Зелева чорба тая година не са правили, но греяна ракия участваме, да. Имаме там шише. Каква е ракията? Гроздова, греената ракия се прави само от гроздова. Да. А опитахте ли чорбата на домакините? Кое да опитах? Не, не съм я опитвала още. Но миналата година я пробвахме, много хубава, да. И ние сме правили зелева чорба. Миналата година, по-предната година правихме и миналата година пак правихме зелева чорба. Традиционна ли тя за вашето село? Да, традиционна е. Правим. Да. Благодаря ви, успех днес. Благодаря ви на вас. Това беше последното интервю за днес. Следва да поставим финала на предаването с хубаво танцово изпълнение. Фолклорна трапеза може да гледате отново само след седмица време. До тогава, приятели, благодаря ви, че бяхте наши зрители и днес.